Здравейте, ето го домата. Вече имам доматчета. Ето, този сорт е сърцето на Албенга. Ето тук друго доматче. Онези първите защо нямат доматчета, не знам. Ето тук още едно доматче, но имам тук още едно. Това е идеал. Ето го. Още едно. Идеал, а това е наслада. Ето. Но има мушички и трябва да се напръска. Ще взема да напръскам. Така и малко се поизвържа и изпуснах малко колтуци, но не е проблем. Салатката вътре готова за храна.